Здравейте хора, днес с Веско ще правим клип на Майнкрафт. Дай ти бери такос. Дърво. Да, бери дърво. Ти бери пясък, нали искаш? Ама първо как ще направим? Първо от пясък, защото с дървото ще направим неща. Нали знаеш? Ще търсим. Аре бе, какво правиш? Пищи, аз да гледам какво. Откъде? Така. Обръщам се по някой. Айде. Я побърна. Помня, че съм плив. Жив си. Каква е тази торба? Ти торба знаеш ли? На кравата войната. Аре, душе. Да направя един стак. Ти си силен да получиш да. Ти пак не ми помага. Ти забирай дърва един. Един стак. То ще ми стигне за една врата. Да плащам себе. Ей, ти ще да бъде. Чакай, бе. Дръж. Вървиш ли ми? Да, хвърли 8. 8. Как толкова бавно си забрал 8? Ого, 50 стане. Да знаете. Айде, само още 4 дърва. Аз 5 дърва. Колко си забрал? Айде, 64. Готово е! Вземи той, може да ни трябва още. Или още един. Още един. Аз съм много искаш. Ако не ми стигне. Как няма да ми стигне? Браво, помагаш ми. Аре, Колко имаш? 10. Имам 20. Колко имаш? 17. 18, 19. Виж колко камък има, защо не го береш? Дай кирка, бе. Не може. О, пръчка. Лечка. Пръчка. Имам 7. И аз имам. Забирай ги. Ще Добре, направим я- такос. Чакай, ела. Какво? Ще ми дадеш семето? О, 64 станаха и 5. Добре, на къде ще бъде къща? Ела, Следната. тук има още едно земи. Ето много ще ти. Стоиш ли? Дари. И как мислиш да станем известни в YouTube? Крава! Ала тук не е. Чакай. Богач. Някой мучи. Видях се. Какво дръж кравата? Аз те видим. Не намира. Това не се еде. Това не се еде. Виж, мале. Къде си? Вземи го, моля се направя от него броня, бе. От кожата. Да. За това ли се използва? Къде си?
Аз те виждам, дай напред. Дай. Погледни направо като се. Ето ма. Виждаш ли ма? Да. Тръгвай. Къде? Къде чакай? Защо подскачаш? А ти ще ме прилади. Ами така, аз знам хубаво място. Прилади! Къде отиди пак, кой? Ела при мене сега. А ти бягаш? Следвай ме. Но не искам с тази губичка. Виж колко дърва. Не! Колко е? Но там май виждам ли. Кошки. Кокошки убивай. Ти мене уби. Не е вярно. Как съм те убил? Къде си? Тука. Къде? Аз те виждам. Що ме удари, бе? Ами ти защо удреш? Що при малко ме удари? А, Не, виждаш ли? Ари, бе. Много силно бягаш. Ала. Виж го, не можем да намерим място. Убий кралата. Виж го с пръчката. Не съм спряла. Кой я уби? Тя е бега. Ти ли ще бягаш от бати ли, бе? Защо му зари, бе? Без вещи. Вече иска. То няма ли хубаво място, бе? Като гледам. Аз искам да съм на Коса. Ще да. Ари на пещерата да направим. Какво ще искаш ли? Добре. Ох. Ари, искаш ли да го запълним да се направим? Нещо да запълнявам, де. Чакай, ще ти дам един стак. Готово. Цели? Ти пак ги взе. Не съм. Взе ги. Чакай, бе, да направя нещо тук. Въпрос, доста. Как? Взели ги? То. Айде, Рачо, повърнем, защото се смъртява. Стъмлява. Аз ще го запълня. Аз ще го запълня отвън, чакай. Не, бе, аз тук пълня, бе, вади от другата страна, бе. Майко, тук ще ми трябва много помощ. Рачо, бе. Ти ела тук. Не, бе, Рачо, тук. Чакай. Тук ще го запълним. Готово. Чай още малко да го запълним. Чай, на тъмното нищо не виждам. И аз. Дай да направим някъде дупка една. Да виждаме. Ох, бе! Без да искам, не виждам в тъмното. Така, една дупка да виждам и дали ще се светли. Дупка, има ли звук? Да го направи ли свето? Не. Тук е черно. Не, трябва кирка. Къде е дупката? Дай да Ще направим. направи свето. Защо? Защото не мога. Трябва да изчакам и ти казвам. Дай да направим дупка като врата. Не, бе, може да влезе нещо, Нали аз ще пазя, бе. Защо нищо няма да се вижда? Нищо. Я го направи свето. Така няма да е хубаво. Аз нищо не виждам. Добре, ще се опитам. На мен. Добре. Тук и ти сега ще се видим. Тук и ти малко се вижда. Къде си? Аз нищо не виждам. Видяхте на където. Ти дупка ли направи? Къде ти дупка?
Ау! Без да исках. Искаш ли още? Не. А, ти имаш 17. Ох! Много тъмно, а? Я виж, ти имаш ли такова супер жълт? Аз трябва да изям. Аз гледам нагоре. Три ни останаха, 3 Рачо, пържоли. ела при мене. Виж. Изгледай нагоре. Има дупка. Аз от тебе нищо. Ау! Без да исках. Знаеш ли какво? Какво? Как да го направим свест? Не става. Аз от денонощенето. Ден. Къде е сега дупката? Ето я. Запълни я. Аз ще, щях да я запълня. Знаеш ли какво направи тук? Не ми даде тук. А те не ти да. Сега ми даде. Чакай, махни са. Го прави. Колко бързо го направи това? Сложи го малко по-напред. Имаш ли дърва? Да, сега ще направя. Направи врата първо. И светлинки. Врата първо ще направиш. Аз ще гледам за такос, за ядене. Някакво. То. Я врата какво си? Браво. Кой умря? Такова зомби. Дай да вземем нещата. Я затворя вратата. Зомби, къде умря? Зомби. Я направи киртия. Така аз от тук ще изравня. Идеш ли? Чакай, изравнявам. Чакай, ти стой долу. На кирка, на лопата. Много бързо ги направя. Братва, защо не направи? Чакай. Аз се изравнявам. Чакай, я махни за малко вратата. Я изчупи вратата за малко. Чакай. Сега само да направя. Рачо. Няма ли малко да дърва? Чакай. Дай ми дърво. Чакай. Дърво е! Чакай. Нямам дърво. Което не знаеш. Оре събирай. Чакай, първо да го изравня. Ти ме запуши. Сега виждам, пак ще направя дупката. Той утре ще трябва да изравня. Майко. Сложих вратата. Я взървате, нали? Май скали чухме. Скали чух, ела да ми помагаш.
Където скелет? Чук скелет, точно. Да ги хабява само с ръка. С ръка много ще се бавя. Брат да направи. Не трябва ми дърво, брат. Колко дърва ти трябва? 6. Я съм 5. Дори вече повече. 8 имам. Чакай, къде отиде къщата? Изгубих се. Виждам тимите. Кой го сложи така? Народих малко отпред. Че? Чай само да... Още пише. Това е да го изравня. Ама аз го направих вече. Дама светлинки ни трябва. Да, я ще направя. Дам дърво. Чай. Дай се бавим. Готово дадох. Аз отвън ще изравня. Ела. Чай. Готово. Я да я видиш отвън. Не, така не стана хубаво. Я виж отвън как е. Хубаво ли изравня? Да. Я се удръпни. Чай. Удръпнах се. Имаш ли още такова? Тако. Какво беше? Дърво? Не. Кал? Не. Какво е? Да, кал. Да. Сега ще направим изненада. Да. Добре, ама първо излез да... Ето, хвърлях ти ги пред вратата. Трябва да я, Мари. Чакай, аз го правя сега. Чакай. Това може да влизаш. Ама вземи отвън калта. Виж, по-да ще ми го дадеш. Как го направи, бе? Дай малко да го... Откъде ти събирам така? Колко хубаво. Къде влезе чак, бе? Искаш ли там да направим мина? Аз тук няма да го пълня. Чакай, някъде друго да го пълня. И соби трябва да направим, за да, нали?
Дърво имам. Как е дърво? Как е? Да. Намерих мина. Мина. Да видите. Ей, изгадвам чай. Това малко да го направим. Мина намерих. Хайде, мина, няма да търсим. Хайде, Чай. Идвам. Дай вътре. Чакай, искаш ли 3 дърва чай? Чай въпрос ще ти хвърля. Чай. Скаре се. Видя ли? Помогни ме. Ако съм те ударил, да видя. Не, скелета само му удари. Я, взели от скелета. Майко, трябва да я. Имам само 3 паржоли, трябва да ги взема. Яже! Ама за тебе. Добре. Чакай на кожата. Чакай кожата ти. Я ми дай пръста. Пръста? Да. Да. Я малко го запълни, че нали така. Това няма после как да влизаме. Чай сега. Я се дърви. Не мога да скоча. Готово. Готово, само така влизаме. Чакай. И сложи пак светлинката. Колко още трябва да запълваме. Един камък. Я шупи камъка. Без иска го служи. Я колко камък имаш? 0, вече ти го дадох, само един имах. Я дай малко пръсо. Не. Аз ще правя такова. Я малко да запълваме. Кое? Обърни се. Мерси. Чай сега да го запълня така. Запълни. Чакай къде. Колко имаме отгоре да го запълваме. Опанаха минута. Чакай се, какво сплякам. Ето, все пак клякам. Все клякам. Ти го направи ли? Как падна? Така. Пръс? Да. Ама аз имам 3. Дай ми ги. Готово. Тъмно не излизай. Трябва да направим легла. Някъде има ли да запълвам? Аз ще видим минута кой има. Няма ли ти? Какво? Ти не сложи минута светлини. Вътре ли искаш? Не вътре, бе! Защо? Отей. Защо ти? Аз сложих вече. Може да го махна. Трябва да бягаме веднага. Моля, ела! Ела, помощ! Идвам. Аре, идвай си, бе! Идвай си, бе! Отвори вратата! Тя си отворена, аре! Затвори.
Майко, бих паяк. Имам какво спаеш, жена? Ще го сложа, две. Ще слагам го в ковчега малкия. Майко, трябваше да дойдеш. Аз ще умра, брат. Колко неща има. Колко неща има. Да, ма няма ядени. Само стрели има. Колко тако си имаш? 15. Тако. Колко... Брат, трябва ми храна. Колко? Не виж, нямам живот. Две тако спит. Я стана ли свет? Вземи ме! Чакай. Какво да взема? Той! Чакай, че един час това. Пилето. Да, къде това? Пили. Да. Аз я ще правя пещ. Чакай, я. И тук колко така? Браво. Ама нали не сме на творчески, бе? Не сме. Защо ще дава тако? Какво? Защото тъй, Репортиране. Къде? Прото. Мали. Трябва да се пие. Няма. В печката. Значи, После. Да. Еди малко мина. Чакай малко. Добре, ти ще слагаш светлинка. Както нещо. Май зомбите. Ето. Ау, да ви. Тато. Коста. Помощ, умирам. Къде си? Умирам. Къде отиде? Къде отиде, бе? Тачо. Ама къде си? Помощ. Умря. Що да телепортира сега до мене? Как ще намерим сега? Кое? Къщата! Ти не е светло. Сега ще направя. Накъде тръгнеш? Майко. Май на там пиш. Аз ще умра, брат. Сега ти бе тако станови. Охрана, ще трябва много да направя. Това се телепортираме. Тук го помня. Яла? Давай, накъде? Къде? Ето това. Тук някъде. Ето това го помня. Ето това май. Малко напред. И това пак го помняхте. Това не сме видели. И тук може да сме видели. Паднаха. Падна ли? От това ще се взема. Диба. Майко, аз ще умра от глад. Не беше ли от нашата дорога? Яла? Къде си? Пак там, дето влезе пред малко. Не там! Чакай, ще се... Не ме телепортирай при тебе. Аз ще се телепортирам. Няма можеш. Как? В къде си? Дето влезе, дето падна преди малко. Не е ли от нашата дорога той? Малко прилича. Имаш ли си? Ти имаш. Чакай, ще ти дам. Не бе ти. Добре. Вари малко напред. Трябва да намерим тук. Айран, вземи го. Където са айран? Ето го. Ай, зомби!
Нямам живот. А ти нямаш. Нямам. Не са пълни. Ела да върнем за такова за храна да не умееш. По-бързо. Сега я ще умреко. Ти как се качва? Ама ти много бързо бягаш. Телепортиране, айде. А се опитай ти да дойдеш при мене. Ти ли си при мене сега? Да. Айде виж. Не ми дава вече бързо да бега. Да. Ти не бяхме ли го видели? Да. Ето бяхме ли го видели? Кое? Ото. Сега къде си? Телепортирай се. Ти при мен. Не аз. Чакай. Къде ми са нещата? Ето ти. Другите не ти ги има. Как не ги знаеш? Ето. Ето едната къща. А какво искаш да ти дам от мен? Ела ще ти дам една кирка. Не искам. Бразва? Нищо. Лопата? Нищо. Защо? Нямам вече живот. Майко, загубих се от това. Да паднеш. Чакай, ай се сила. Би казал, че тебе. Има още една. Къде ти ли другата крава? Аз ще Първе един час. Убих я. Но те колко ти даде кожа? Не ми даде кожа. Добре. Къщата ми къде отири? Не. Паднали, бе. Не. За път. Оле. Къщата ни сега как ще я намерим? Че не трябваше да влизаме. И в тази мина. Тази мина. Намерих остров. Следвай ма. Следвам това. Я да видя, тук бъгна ли ми? Не, тук не ми е бъгнало. В къщата ни. Това да верим тук. Не дай. В скъпата ми къща. Ще ти бъде сисата. Побира сисата като ти. Откъде да знам. Не обич. Айде! Тя имам че тя бяга по. Куче! Куче! Не го убивай! Няма ми кокали. Ами убий го. Дявол! Помощ! Майко има още едно, Рачал! Тук е пълно. Рачал! Телепортирам се. Не! Къса. Не си ече.
А, Аз умрях. от тебе съм. Ами разовето и ще бъде нашата къща. А, Или къщата ще ни бъде? не може вътре, да не става. Опитвам се да вляза вътре. А ти си вътре? О, Аз я го запълни. готово. Опа, Ау, влезе. аз ще търся такова. Вари! Събирай дарата. Събирам така. Добре, ама една тящата. Тук не можем ли да намерим някак си къщата на... Телепортация. М, Майна.